трябва да изсипа такова. Антифриз? Еми, тя са ще е такова малко, много ще. Поне 2-300 грама сигурно ще отидат това радиаторче. Но как ще това е останало вътре, де? Останало е там от течо установление. Защото няма как да го изчисти напълно, иска да замръзва. Ще спустим чурлики. Бата като духа топло обаче, заявич. Това само трактор ми набава, любе. Ми, не знам. Най-важното е, че трябва да се молим да не се срещна с друга кола. Да. Ох. Това е много разбит топ, аз го гледахме по това мапа, по принцип, така че... Важда, че има фарно. Това е вече най-важното, да. Толкова мък. Бата, ако знаеш, ще я го карам отдавна, вераш ли? Как футбол долу. Това трябва да изгледаме да няма политичи, трябва да бъде, аз сигурно да излезем на това. Има ми нади до някакви бъде. Забава мой да не е такова. А, не е това.